Любов и уважение. Какъв е повода за тази тема? Една от основните причини за пристъпите на тревожност, паникатаки, депресивни състояния и разводи са взаимоотношенията между съпруг, съпруга и между родители-деца. Всеки очаква другият да промени пръв своето поведение. В такъв случай и двамата има дълго да чакат. Освен ако този, който има повече кураж, не покаже пръв проява на любов. С това ситуацията ще се промени, защото причината за насрещното поведение отпада. Ако ние жените копнеем да бъдем обичани и обгрижвани, какво ли обичат мъжете? Ние сме толкова различни от тях. Мислещи, действащи, тълкуващи едни и същи неща по различен начин. Колко често нашите добри намерения са тълкувани погрешно от нашите съпрузи, приятели или колеги. Колко често избухват конфликти за незначителни неща. Предлагам да надникнем в техния свят. Когато Шонти Хелтън анкетирала мъже за книгата си само за жени, била изненадана как отговарят мъжете, когато им задавала въпроса: как бихте предпочели? Да се чувствате сами и необичани или незачитани и неуважавани? 74% от тях отговорили, че да са уважавани за тях е равносилно на това да са обичани. Мъжете се чувстват обичани, когато са почитани. Но ако са принудени да изберат между уважението и любовта, ще изберат първото. Нашите съпрузи ще се чувстват най-обичани, когато усещат, че са уважавани не само когато го заслужават. Както ние копнеем за безусловната им любов, дори когато не сме особено любвеобилни, така те искат нашето безусловно уважение. Въпросът е дали го показваме с действия и думи. Има ли причина той да смята, че не го уважавам? Много често си казваме: той знае, че го уважавам. Дали? От кога ние, човешките същества, сме придобили способността да четем мисли? Нужни са целенасочени действия и думи плюс голяма доза проницателност, за да доловим как се чувстват те. Понякога шегите и натякванията ни ги карат да се чувстват неоценени. Понякога поставяме под въпрос решенията им. Когато казваме, че нещо не е свършено, те чуват да им казваме, че са се провалили. Еманципацията от своя страна изигра не до толкова добра роля в семействата и обществото ни. Устремени към кариера, амбициозни начинания, много от нас забравихме, че ние сме цариците на дома. Дом, който би трябвало да е тихо пристанище, в което нашите половинки и децата се прибират с удоволствие. Напоследък се забавляваме с фразата «Жената каза и ние решихме». Няма нищо лошо в това и двамата да се посмеем над това. Но с ръка на сърцето нека си признаем, че ни омръзна да бъдем силни. Истината е, че ние схващаме и преживяваме нещата по различен начин. Не само защото сме от различен пол, но и заради миналите си преживявания, собствените си рани и несигурност, личността си и начина си на мислене. Успехът при мъжете се изразява с постиженията им. Затова, мили дами, нека не пропускаме съвсем планирано и съзнателно да отбелязваме колко много са постигнали. Не е нужно техните постижения да се изразяват в материални придобивки, а да ценим всяко усилие, помощ и подкрепа, която те ни дават. Нека си признаем, че умишлено или не ние понякога пречим на съпрузите си. Може би поради страх от промяна. Понякога се оттегляме, критикуваме, не подкрепяме, упорстваме. Изразяваме несъгласието си с ледено мълчание, което е красноречиво. Интересуваме се повече от това да ги променим, за да станат мъжете, които искаме да бъдат. Нали все пак го правим за тяхно добро? В никакъв случай нямаме лоши намерения. Но някой някъде е казал: пътят към ада е постлан с добри намерения. По-добрият вариант е промяната да започне от нас.